Здравейте на всички хора! Днеска правя първия си филм, но само че ще е по части. Така че нека да започваме. Филма се казва Христо граби банка, част 1, с брат си. О, здравейте! Много хубаво изпяхте, така че ще ви дам ето тези пари. Така че искам да ги пазите. Хайде, заповядайте. Ще ви го дам. Това е за вас, вашия подарък и моето плащане. Така че, чао, аз съм краля. Йей! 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 Братле, какво ще правим с всичките тези пари? Не знам, братле. Съм щастлив, защото имаме пари. Давайте парите, всичките! Всичките пари, всичките! Братле, трябва да дам парите. Трябва да се наложи. Аз да ги дам. Братле, наистина трябва да ги дадем. Получих парите! Сега вие останахте без пари и няма да имате пари вече. Ха-ха-ха-ха! Братле, няма как да останем без пари. Правим обир. Братле, много съм щастлив от тази идея, но първо, нямаме пистолети. Второ, нямаме и чували. И трето, откъде да намерим костюми. И четвърто, знаеш ли какъв план ти трябва? Да, братле, много съм щастлив, че останахме без пари и второ, че няма да можем да ограбим банка. Но за всичко съм приготвил чувал и 2 пистолета. Но преди да кажа голямата изненада, имаме и фризьор. Така че ще отидем на фризьорче, ще си направим главите да изглеждат като човешки, а не като бездомни. И така ще си боядисаме също главите и така ще станем най-готините крадци. Хайде да тръгваме. Ето го фризьора. Нека да се боядисаме и да си направим главите. Абракадабра, син Саладин, нека главата ми стане готина. Готови сме. Сега че трябва да се боядисаш. Абракадабра, син Саладин, моята глава да стане готина. И при мен стана. Нека да продължаваме към обира. Следва продължение в неделя, точно в 10 часа.